Здравейте, инвеститори! Добре дошли отново в канала. Днес ще разгледаме в дълбочина Sandvix, платформа, за която всички говорят в света на търговията. Ако някога сте искали да имате повече възможности за търговия всеки ден с помощта на изкуствен интелект, тогава не искате да пропускате това видео. Дали е само маркетинг или наистина предлага конкурентно предимство? Нека разберем. И така, какво точно е Trade 350? Това е платформа за търговия, базирана на изкуствен интелект, която вече е спечелила доверието на над 75 000 търговци по света. Независимо дали сте търговец на криптовалути, форекс, акции или стоки, Trade 350 е създаден да ви помогне да намерите печеливши сделки преди другите, като сканира милиони пазарни сигнали в секунда. Ето как работи. Бързо сканиране на пазара. Изкуственият интелект анализира много повече данни, отколкото човек би могъл някога, намирайки тенденции и възможности, докато другите все още актуализират своите графики. Без технически усложнения. Сериозно, просто влизате. Проверявате таблото си и търгувате. Без код, без сложни настройки. Watcher 4 – седен търговски двигател. Изкуственият интелект работи, докато спите, сканирайки пазарите и намирайки сигнали ден и нощ. И за ваше спокойствие, той предлага усъвършенствани инструменти за управление на риска и пълен деморежим, така че можете да практикувате, без да рискувате реални пари. Нека разгледаме плюсовете и минусите. Плюсове – скорост и точност. Trade 350 предоставя пазарни прозрения в реално време. Наистина е бърз, по-бърз от всичко, което съм използвал досега. Лесна употреба. Интерфейсът е изчистен и удобен за начинаещи. Не е нужно да сте технологичен експерт, за да започнете. Персонализация. Можете да използвате автоматизирани AI стратегии или да персонализирате свои, собствени. Имате контрола, който искате. Надежност. Никога не съм имал проблеми с прекъсвания и поддръжката е бърза. Това е голямо предимство за активните търговци. Минуси. Крива на обучение. Ако сте нов в търговията, все още има много за учене. Изкуственият интелект помага, но трябва да разбирате основите. Разходи. Самата платформа е безплатна, но търговията все още подлежи на стандартни такси за транзакции. Пазарен риск. Както при всяка търговия, няма гаранция за печалба. Инструментите за управление на риска помагат, но все пак трябва да търгувате разумно. И така, струва ли си Trade 350? Ако приемате търговията сериозно, независимо дали сте начинаещ, търсещ насоки от изкуствен интелект или професионалист, който иска да автоматизира и мащабира, тази платформа е създадена, за да ви даде предимство. Препоръчвам да започнете с деморежима без риск, да изпробвате AI сигналите и да видите дали той пасва на вашия стил. Ако искате да действате по-бързо, да търгувате по-интелигентно и да сте в крак с текущия пазар, определено разгледайте Trade 350. Линкът е в описанието подолу. Успешни сделки и ми кажете какво мислите в коментарите. Ако този анализ ви беше полезен, оставете лайк и се абонирайте за още съвети за търговия. Ще се видим в следващото видео. Търгувайте разумно и инвестирайте безопасно.